Гледам една дискусия много интересна в YouTube. Двама дискутиращи, единия защитава тезата има ли душа, а другия дали всичко се случва в мозъка на човек. И си мислех на база на тази дискусия каква е връзката с изкуствения интелект и си мисля, че изкуственият интелект всъщност може да даде в някаква граница отговор на този въпрос. Като си има предвид все пак, че за да се създаде изкуствен интелект е копиран именно човешкия мозък, ако се окаже, че изкуственият интелект има собствено съзнание, то тогава логично би изглеждало всичко да е в мозъка на човек и душа може би ще е спорно дали има или не. Обаче, както вървят нещата с изкуствения интелект, който според мен в момента е достигнал някакво плато, може би никога няма да развие собствен разум. Помежду другото, на тек милионерите, които разработват с изкуствен интелект, аз въобще не им вярвам. Те говорят само за пиар в момента и там спорът е кой да вземе парите всъщност. Нека ви покажа една тениска с френски булдог. Ако се окаже, че изкуственият интелект развие свое съзнание, то тогава тезата, че всичко това, което сме ние хората, се намира в мозъка, до някъде може и да се докаже. Според това, което виждам към момента, са далече от собствен разум изкуствен интелект. Дори в момента мисля, че е в някакво плато и нещата мисля, че ще вървят само надолу от сега нататък. Той е толкова добър, колкото са добри хората. Той откопирали се от технологичните компании всичко това, което е създадено от хората и в момента има една тенденция изкуственият интелект да се обучава върху създадени от него неща. А това според мен няма да е въобще добре за бъдещето развитие. След като според мен той не създава нови неща, само копира, част от креативността се губи при самото копиране и няма нищо ново, а в същото време новите неща, които се създават от хората, те се губят в морето генерирано съдържание, било то картини, било то музика, било то текст и нещата съответно тръгват надолу, защото по принцип има едно мото, че човек трябва да се стреми да е обграден от по-умни от него хора, защото така се развива по-добре и има на къде да се развива, докато ако е заобиколен само от хора, които са така да се нарече глупави от него, по-трудно се развива интелектуално или в каквото и да било. В каквато и да била зона. То не е нужда дори да е интелектуално. Дори да дадем пример с един музикант, ако примерно в своето обкръжение един музикант е най-добрия, по-бавно ще се развива, отколкото ако е обграден от супер талантливи музиканти, от които има какво да заимства и ще се развие съответно по-добре. Това ще се случи според мен и с изкуствения интелект. И мисля, че тезата какво представляват хората се намира в мозъка, мисля, че ще бъде опровергана по този начин. Защото при положение, че се направи изключително добре откопиран човешки мозък, захранен с информация, но в същото време той не може да развие съзнание, то тогава може би има нещо специално в хората. Но не знам, какво е вашето мнение? Аз като човек обичаш научната фантастика, много обичам да размишлявам на такива теми и ще ми бъде много интересно да чуя и вие какво мислите. Това е едно йоркширски териерче. Стига сериозни теми и да ви кажа и моето мнение какво случва в технологичния свят. По принцип, нещата там са няколко години напред. Тоест, имаше една история за Джеф Безос, в която говореха, нали, че това всъщност какво представлява Амазон и което ние виждаме в Амазон в момента. Това е било разработвано близо 5 години назад. Тоест, в момента това, което се дискутира в управителния съвет на Амазон, са неща, които хората ще видят след година-две, дори в някои случаи за 5 години. Разбира се, с изкуствен интелект тези темпове доста са се забързали. Пример за това е историята с DeepSeek. Какво се случи? Тогава имаше едно много интересно меме. Двете шокиращи новини какви бяха, когато излезе китайският DeepSeek, който копираше до някъде ChatGPT, но доста по-евтино разработен. Двете шокиращи новини бяха първо, че в Китай са откраднали нещо от Америка и са го направили в пъти по-евтино. Шокиращо. Другото шокиращо нещо беше, че видиш ли изкуственият интелект е откраднал работата на друг изкуствен интелект, което също е шокиращо. И така. Всъщност интересното е какво се случи след това. В рамките на няколко месеца ChatGPT пуснаха тогава апдейта, избухна скандала с снимките. Тоест това нещо е било разработено в ChatGPT, но никой не го е видял, защото те са го пазили за по-късен етап, но бяха принудени от DeepSeek да го пуснат на пазара. И това може би е примерът, че това, което случва в технологичните компании, ние ще го видим след известно време. Това ме кара да се върна малко назад и в мисълта с дали има съзнание изкуствен интелект.
Според мен, ако бяха стигнали до съзнание, вече щеше да се знае. Или по-скоро са наясно, че такова нещо не може да бъде достигнато и всичко е един голям маркетинг за едни големи пари, както повечето случаи в Силиконовата долина. Помежду другото, аз доста се интересувам от технологичните неща и бях супер изненадан колко съм бил заблуден в мисленето си след като излезе изкуствен интелект още преди 2 години, когато се появи ChatGPT. И се сещам за една история, която фотографите може би са много добре запознати с нея. С тези сайтове от рода на Unsplash, мисля, че беше единия, имаше още един, но няма значение, сега ще говорим за Unsplash. А те тогава беше нашумял в фотографските и не само фотографските среди. Имаше една много интересна рекламна кампания, в която вървеше: накарайте снимките, които ви седят на хард дисковете и не ги използвате, да работят за вас, като ви дадат какво? Разбира се, exposure. Какво друго да ви дадат, освен exposure. И така искаха един вид да убедят фотографите, защото, примерно, един фотограф, и аз като отида в планината, примерно, правя стотици снимки, от които, примерно, подбирам най-добрите, обработвам, но наистина по хард дисковете имам хиляди снимки, които така седят. Тук говорим за времена, може би 2 години преди да се чуе за ChatGPT. Искаха да съберат някакъв огромен масив с снимки. Беше станал голям скандал. Наистина имаше милиони гледания. А какво представляваха тези гледания? Оказа се, че докато някой си скролва с мишката просто, всичките снимки, които минават през екрана, се отчитат като гледания на хората, които са качили тези снимки. Този сайт уби и тогава почти беше стигнал до момент, в който почти щеше да убие сток сайтовете. Някои фотографии разчитат на това, това им е бизнеса. Когато по-любителите фотографии си качат снимките заради exposure в този сайт, те събират някакви лайкове с надеждата нещо, някой да ги забележи и да намерят някаква работа. После какво се случи с Unsplash? Мисля, че ги купиха Adobe или Пляха и ги пуснаха снимките. Там имаше един продукт на Adobe, подобно на Canva. И се оказа, че всичките тези безплатни снимки, които фотографите си качиха, изведнъж се оказаха в системата на Adobe, след като си плащаш абонамент за Photoshop, примерно. Можеш да ползваш снимките, които бяха качени безплатно, защото те се качват с такъв лиценз. Фотографите, като ги качат, се отказват горе-долу от авторските си права. Интересното, аз тогава си мислех, че това е някаква схема, нали, точно за да убият сток сайтовете, да вземат бизнеса на сток сайтовете, обаче като се замисля, и тук казвам защо съм бил заблуден, като си мисля, още тогава във вътрешните среди се е мислело цяло за изкуствения интелект и всички тези снимки са били събирани не толкова да вземат работата на сток сайтовете, а по-скоро да съберат голяма база данни с фотографии, които в последствие да могат да бъдат използвани за обучаването съответно на изкуствения интелект. Друго нещо, което като се върна с годините назад се сещам, това е, че се говореше, че информацията това, видиш ли, е най-важното нещо. Всичко в бъдеще, всичко ще бъде информация. И аз тогава си мислех, нали, че това е така, да, защото който има информация, може да настрои съответно алгоритмите най-добре на социалните мрежи или някакви такива в такъв ред на нещата. А после, след като се появи ChatGPT, реално видяхме за какво е било говорено и тази голяма база данни, защо е била толкова важна всъщност. Била е важна, за да обучи изкуственият интелект. Който познае кое е това животно, ще има някаква награда. Ще измислим каква.